още по-тъпото нещо е, когато се разделите с някой, когото сте обичали много и сте си представили живота за напред с него, още по-тъпото нещо е да опитате да влезете директно в нова връзка. Преди да сте се излекували, преди да сте осъзнали въобще какво се случва в живота. И много хора тук ще кажат, не е така, можеш веднага на следващия ден да срещнеш нов човек, който да ти покаже нова перспектива в живота. Брат или сестра, ти до вчера си спал, до вчера си ял, до вчера си пазарувал, до вчера си прегръщал някой човек и днес искаш да ми кажеш, че ти ще срещнеш някой и той ще ти промени перспективата за живота и ти ще го прегръщаш и в главата си няма да се сещаш за човека, който си прегърнал вчерашния ден. Ти ще го целунеш и в главата си няма да се сетиш за човека, който си целунал миналия ден. Ти ще правиш секс с него и няма да се... Просто е нонсенс, тотален нонсенс е това, тотална глупост е това нещо.